Значи бацата трябва да си намериме превоз да стигнем до баца Симо Мезра и да се населем от ядене и пиене. Па че да опитам. Чекай бе, ти си пияна мутика бе, остай на мене бе. Гледай ка се прави. Запли бе, Климбар. Мали. Чекай бе, ти си пияна мутика. Дебата пияница, деба. Деба, майке му, деба. Майке му, деба! Чекай, стой, запли бе! Пътуваме за Мездра. Виж, гледай бе, Пешо, и тия пустияци пътуват за Мездра бе! Че ги вземе с лъзе. Паре де! Газ на жиглата! Абе, вие познавате ли си му пияница? Па ние при него това ме бе баце. Грозни, гледай каква путка сакам да станем, гледай, направо се изфърляш от кеф. Milioni, kamioni, avioni, šampioni, Ебани! sam to prošao. Divlja laže, sitne laže, trikotaže. Каква ракия бе баце, направо ги. Дай едно уиски ме, умил. 18 имаш ли? Имам и 19, сакаш ли да ти ги покажем, овца, а? Май, ние са тука, че си пиян на гъзе, бе. Malo viski, malo koka. Ей, елате тука, че ще влеза на Миркович да и го набием в гъзере. Obraže,